Здравейте, приятели! Вие отново сте с Кралев Ауто. Днес е понеделник, в събота пристигнаха два нови автомобила, които очаквахме, а именно Volkswagen Tiguan 2009 година, автомат, двойка 140 коня и Honda Jazz 2009 година, 1.2 бензин-газ. И ето ги в какво състояние са пристигнали, тъй като ме нямаше 2 дни. Не можах да направя клип, когато са пристигнали. Ето ги двата автомобила. Ето ги. Ето е първо Хондата. Има забележка на волана. Запалим. Километрите. От 224 000. Има документи. Ето е табло. Топката, числото се вижда. Ето е пасажирската седалка. Гасамия. Да видим и бележката от Италия. Ето я. Отивам да видим и Тигуана. Тук не видях някакви... има градушка по таван. Го знаехме. Ето я. Има няколко точки на колонката. Ето го и Тигуана. Тигуана е на 163 000 км. 2009 година. Автомат, 18-олови джанти. С почти нови гуми на Continental марката. Видим отзад, има ли забележки. Запалим. $163. Има мултимедия, автомат, самопаркиране, парктроник и сервизни документи, които ще разгледаме после. Има някаква лампичка, индикира, че има изгоряла. Това е за сега. Ще направя тест драйв на автомобилите, за да ги прибера в автосалона и след като направим измиването, ще ви покажа вече всичките забележки на двата автомобила. Така че това е за сега от мен. Успешен ден!